Така, здравейте YouTube. Правя в този клип, тъй като първия ще фейлна. Причини, които не искам да кажа, ми има мържи да кажа в момента. И тези ми ги спечелих от кредитовете. Така, ако ми се падна, Dark. Така. Добре. Ами, спечелих Full Match, Full инструменти, Kid Food, което дава 3 лега. Както видях, спечелих Dark Prismarine, не знам как се превежда точно. Hit Start меча. Така. Добре. Да покажа хома ми, който направих за не повече от 2 минути. Така. Добре. Защо ми се бъгва? Я не знам. Така. Добре. Тези краби ги вземам за мене си. И... Така, да покажа от спална. Може би ще направя поредица, но е малко вероятно. Зависи, ще видим. Така, както виждате, огледната в сървъра изписва добре дошли в Galaxy BG. Сървър разполага с спотове и Skyblock. Ще има креатив парцели, ще има турнири. И който рекламира сървъра, получава Kit Full Armor. Така, може да покажа. Ами беше тук към щафа. Не беше това. Главният е LOSBG, както виждате, той в момента е в сървъра. Няма ограничения за сабскрайбърите, за ютубърите. Така че ако сървърът ви кефи, може да направите вие ревю и да получите съответно ранг ютубър. Ето тук правилата. IP-то ще го имам в описанието. Онерето, LOSBG. И е тук другите хора от екипа. Може да ги видите. Моя пранкс. Ще ви покажа накратко. Първата 3 ранка. Другите ранкове следното да ги видите. Легенд ви дава 10 години епалки. Лъкът е Power 1. Ето тук пише колко след хом имат различните ранкове. Донатор плюс има 10 плюс след хомето. И има 3 лега. Така. Ultimate 2 лега. 3 лега донатора. Така. Как виждате, тук пише командите. Правите парцела. И може да си купите ключове. Колко е ни по-точно. 6 лева, 50 ключа. Kit Full Armor 6 лева. Донатор плюс 18 лева. Инфото. Всеки играч има право на 5 реса. Всеки има право на 2 парцела. Всеки играч има право да използва едно с едното. Всеки играч има право да ползва MCMO. И всеки играч има право да ползва Workshop. Така. Workshop. Малко доста големи книги в Workshop-а. Така. Виждате. Има най-различни айтеми. Аз в пари имам. Бях пил саплинги, понеже няма откъде да взема дърво, за да направя честове. Така, Warp PvP, но разгледаме горе-долу. Може би ще има по-подробен клип, в който ще има по-голяма информация за сървъра. С бедрони. Така. Enchant. Има енергия тук. Така. Добре. Това не знам защо го имам тук, но добре, както си да. Хват ПВП. Като гледаме доста голям. Да, доста голям.
Така. Warp ютубър. Тези, които ги кефи сервера, може да снимат едно ревю и да станете ранг ютубър. Така. Стига да има желание, всеки може да стане. Така. Няма ограничение за сабскрайбърите. Всеки, който желая да снима сервера. Само да може. Така. Скайпа на онора е Данизой, както виждате. Да. Тук това за киновете. И да, този чест много готин. Често се презарежда през 10 минути и има много яки айтеми. Ето тези. Много маля този чест. И ако сте редовен, ще получавате по 4 лега, 1 Emerald, Gold Iron и Diamond Block и 18 XP ботълки през 30 минути. Нещо, което бях видял. Добре, няма го напиша правилно. Найс. Добре, не знам защо така. Тъй като клипа е минимум 6 минути, както виждате. Пък миналия клип беше 10 минути и се фейлна. Така. Ими горе-долу това е като цяло на сервера. Има лицензи, които се купуват от хората от екипа. За повече подробности може да видите. IP-то ще бъде в описанието. И бай!